Защото казва, че форума трябва да намали снимките, за да ги приеме форума. Така че ги друга да и само линкове праща. Ще ви ебам този форум от 20 години съм там. От 20 години съм този форум, по-засран не е бил. Клипчи няма, чижда няма. Тук съм. Само линкове. Не се развива изобщо. Качвай си на YouTube и това е. Да, на YouTube това е. По-хубаво да си направим група във Facebook и там да качваме. По-бързо е Да, веднага. да. Това какъв е, където разпорежда с този сайт, бах ти Хитлера ме. Да, бате, ти не можеш, оня не може, той не може, оня младши, то старши. Кой свет живее това на кой не знам. Аз лично мисля, че войводата е педерат. Най-голям. Ще ви взема акъла, Нататък, ако знаеш какво. Кой по-дърса, Лазар или войводата? Войвода, верно, че утре е почивен ден, ама някой има ангажименти. После ще Ари, каже, пак ли ще поръчваме нещо? Ай, снимайте. някой да снима, га? Малко сте. Дърпай, дърпай! Да спирам ли да дърпам? А ти що? Смоленска лебедка! Жоре, какво ще Ако не могат направо да ги монтирай. Това е там на първия ден, какво става някой да разказва. То няма къде да изисква, няма място, така че по-добре спре при мен. Следващия. Кой е мъжето, следващия? Трябваше да тръпнете напред на много място.